Обща стратегия за устойчиво развитие на трансграничния район Румъния-България бе представена в Разград. В рамките на дейностите попадат 9 области, сред които Разград и Русе. Вече са разработени специални карти на района, попадащ в територията на трансграничното сътрудничество, като са изведени проблемите и са набелязани мерките за решаването им. Над 6 милиона евро са заделени за развитието на сътрудничеството в туризма с ясно очертани общи приоритети. Ние като един от градовете, попадащи в този район, трансграничен Румъния-България, сме във всички случаи елемент на такива интервенции от страна на множество проекти, програми, особено за трансгранично сътрудничество и за европейско териториално сътрудничество. Затова и с удоволствие откликваме на тяхното желание да представят това, което са направили по този и по други техни инициативи. Целта е поставените в стратегията начини за излизане и за решаване на проблемите да бъдат включени в бъдещите оперативни програми на двете държави, така че да могат да получат адекватно финансиране за тяхната реализация. Надяваме се, че това ще се случи. То не зависи от нас, изпълнителите на този проект. Зависи основно от двете министерства, които готвят програмите оперативните за следващия планов период, и дано те успеят по най-добрия начин да включат за решаване хроничните проблеми, спъващи развитието на този толкова хубав и интересен пограничен район. В хода на изпълнение на дейностите по проекта се тества най-подходящото място за изграждане на трети Дунав мост, като за сега мненията се накланят в полза на Никопол или Силистра.